Номер на пациента 189 ще бъде без прием те 3 последователни дни. Това не трябва да те притеснява, понеже FT4 има живот около една седмица. Тоест, ако в понеделник си пиеш дозата, до 7 дена след него все още ще има остатъци. Някакви въпроси други? Пациент номер 190, всъщност това е новият номер на пациент номер 167 от Zoom, понеже още не си влезнал в срещата, заради това не ти се обновил номера, т.е. не си влезнал отново в срещата, след като се качил дигиталния дневник, но това не е проблем. Виждам, че има подобрение, 38%, което е супер. Аз със сигурност бих останал на тази стъпка, поне за още 7 дена, щом имаш подобрение, вървиш в правилната посока. И бих спазвал това също до 7 от 7, за да вземеш максимума. След малко ще видим и пациент 190. Ако не сме го видяли. Всъщност, да, това е 190. Ти де-факто влезе от две устройства в живата среща, така ли? 167 и 190. Тоест в Zoom влезе през две устройства. Окей, добре, значи това не е твой дневник. Искам да видя нещо, значи една секунда. Окей, добре. Значи това не е дневникът на пациент 167, а е друг пациент 190. Не е до линка. Въпросът е, че дневникът ти не се е качил още и сега проверих, като гледам няма да се качи скоро, понеже е попълнен в последния момент, в буквалния смисъл, а то отнема понякога до няколко часа, зависи колко дигитални дневника има да се качат, заради това, че се обработват на няколко нива.
Тоест, старите се обработват съвместно с новите и след това започва нова обработка на най-новите, които са и се догонват старите, за да се качат. И хубаво е поради тази причина да попълваш няколко часа по-рано, например 2, 3, 4, даже най-добре и в събота вечер. Както и да е, независимо кой човек е това, препоръката си остава една и съща. Със сигурност това би го докарал 7 до 7 и това е докарано до почти 7 от 7. Това също би го докарал до 7 от 7. Мисля, че оплакванията са по-добре. Със сигурност има подобрение. Ако има някакви въпроси,